И здравейте на всички, Коста! Завръщаме се най-накрая в канала и доста епично, защото вече, както виждате, ще играем днес игра и то доста известна, така наречената Valorant. Не съм някакъв много добър и някакви такива не зомби играта, в смисъл игра си просто за кеф, така че днеска сме се събрали да видим какво можем, така че нека да започваме. Между другото, ако някой се чуди от вас защо няма на видеята ми коментари, ами всъщност и аз не мога да ги оправя. Това е цялото нещо. Нека си изберем агент. Аз харесвам да игра с Рейс и Чеймбър. В случая ще играя с Рейс. По принцип по-любима ми е Рейс поради просто причината, че тя е с експлозиви, нали, това че може би е нормално, но някакси тя влиза, нали, в играта, разбива ги. Обаче с Чеймбър ми харесва заради неговия стил, нали, на игра и това, че трябва да си прецизен и да си много добър с хедшотовете. Аз се опитвам за сега, но не ми се получава. Между другото, после може да разгледаме шопа и картите, които са, нали, за оръжие. Видим дали има някакви готини скинове. Минути, нали, играем. Какво става, бе? Защо? Нито една игра, нито един мап не зарежда. Нищо, нали, трябва да развиваме търпение. Тук вече е за Чеймбър. Това мап просто си пее Чеймбър. В смисъл, казва си. Просто казва обязателно трябва да си с Чеймбър. Поне аз така мисля, защото тук буквално B-сайда игра от 2021 май беше. 2021 ли беше или края на 2020, нещо такова беше. Началото на 2021. Доста бързо заради. Добре. И разбира се, интернета започна да прави проблеми. Това ще бъде проблемно, защото тази игра изисква доста. Пак казвам, не очаквайте нищо, който да прави някакви проклъчове тук и някакви такива работи. Просто ще си игра играта. A few moments later. Както виждате тук отстрани, отдясно набихме на 3 човека Денич, така че аз съм това. Вижте, трябва да направим килове. Значи, целта тук ни е да направим... Първата цел ще ни е 10 кила, ако направим 10, цел ще е 15. Така че гледайте видеото до края, за да разберете дали ще успеем да направим 10 кила. Keo, you are so industrial, it's a good look, but if you need something more upscale, ако направим 15, се целиме към 30 вече. Това ще е доста голяма цел. Може би за първата, които ме гледат, се чудят, защо не съм се отказал да играя. Ще си кажете, че 30 кила е малко, но за мен 30 кила са си нормални килове за игра. Да, ясно са. Ще да... Ако видеото ви скефи, както разбира се всеки ютубър трябва да кажеш, че ако искате, разбира се, може да се абонирате, да харесате видеото. Така. Добре, 1 кил. 12 seconds later. На тая остана на бункър, бе, нищо. Браво, той го уби с снайпер. Той или вади някакъв голям късмет, или е добър. Но според мен пича просто е малко... не че е pay to win, ама се вижда колко много скинове си е накупил в тази игра.
hesitation is for amateurs. Let's Особено go. този меч беше доста скъп в бърда. Ако не ви говоря, в пари истински левове са 200 лева, 11 000 са 200 лева. То се сложи с едната мече. Да, много съм зле с снайпер. Нищо, аз поне се кефа, че като умра мога да си говоря с вас, защото иначе преди това трябва да съм фокусиран в играта. Това със снайпера обаче ме кефи. Никой не го забелязва, защото никой не му пука, обаче ще взима килове, просто е така. Обаче като гледаме, явно миналите килове са му били от късмет, защото сега ако направи ейс със снайпер, направо ще го призна. Holy smokes! Това наистина е възможно! Почти. Не е много почти, 2 кила още му оставаха, но 3 кила с как се казваше оръжието, че забравих. Да. С Маршал. С Маршал да направиш 3 кила, това е супер сложно. Трябва постоянно да ги хедшотиш. Освен ако не са ботки. The hunt begins. Охо, някой замина много бързо. Ето защо си е взимал само. Добре, чакай. Перфектно. Оцели го. Обаче през стената и затова не го убих. Защо не погледнах на там? Много съм зле. Феникса според мен първо трябваше да изчака да се съживи, която тази съживи. Да се съживи, която да се съживи. Гениален съм, наистина. Сейджа, която съживи приятеля си, Сейдж е ето тази тук горе. Трябваше Феникс да изчака да се съживи и тогава вече да убие, нали, другата и да се пробва да убие Сейдж. Но както да е това, вече мина. Може би нищо не разбрахте от моето обяснение, но да. Съм толкова зле. Може някой да ми обясни защо съм толкова зле. Значи игра толкова много време тая. Безмислено постоянно да гледам. Той е някакъв добър, бе! Наистина е добър пича. Не, този човек. Браво. Вече стана часа. В момента е 6:50. Сейваме пари, за да си вземе оператор, който се надявам да не попиле. Или ще му вземем на него. Да, Ейса. Да. Вече сме сигурни. Spike planted. That works. Повече шум можеше и да издавам. Много съм зле. Само 55 демидж минути. Само заради мене. Добре, както да е, важното е да сме позитивни и да се кефим на играта. Вие със сигурност можете много по-добри от мене и просто се чудите какво правиш в момента, нали, ще се толкова слаб. Но просто не играя. Пак ли са иначе аз? The hunt begins. Face your fear! Двете си пуснаха ултимейта. Това беше на плюнка да го оцели в глава.
Казахме, трябва да сме позитивни, да се кефим на играта. Всичко е точно. Аз може би мога да направя някакви epic moment fails. Не, epic fail moments. За мене. Защото това буквално са някакви... Просто... Как да... Горе, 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 горе. Fighting. Rest is over. Апо. Да, ако са тука, си пускам директно ултимейта, тъй като ултимейта ми е оператор. В смисъл, оператор е... Чакайте, сега ще ви кажа, че повечето от вас не са. Оператор е този най-силният снайпер, но с него ако оцелиш някой директно, но не в краката, го убиваш. И това е основната, нали? Guys, this Чакай. That's a good spot. Не, аз съм много зле. Добре, както и. Ох, те по-отидоха бе. Ако се чудите защо понякога се изваждам ножа, това не е за да нещо се правя на готин такова, това е защото тичам по-бързо по този начин. Seconds later. Тях да се телепортирам. Добре, 80 и набих. One enemy remaining. Last player standing. И май никога няма да спечели на дума. И сега тази ще направи ейс, нали? Ейс означава да убиеш и петимата опонентите ти. Every fight is a lesson. Ами, да, пропиляхме си много улта и всичките работи, но как ти да? Леле, само 2 кила сме за сега, ужас. Целта ни беше 10. Айде, трябва да я направим. Да ще се пробвам с пищака. Пищака много ме кефи, не знам защо, просто викам от пищака, ама това е нещо уникално, казвам. Понякога този пищак направо си е живота се спасяващ. Защото като нямаш патрони на оръжието или нямаш друго оръжие, вадиш го и почваш. И бам-бам. Сега ще се криеме тук, ще се правим на кемпи. Spike down B. Player standing. Trust me, they will make mistakes. When they do, take advantage. Добре, знаете ли какво? Сега, това, което ще направим, ще вземе Не, айде няма го правим. Добре. Айде. Или сега това, което ще направим е да сложим този конусен трап в... Ох, пак ли са... Добре, хора, направо казах ви тази игра със сигурност няма да се проточи дълго, защото те направо ни разкатаха. Имаме някой доби от нашия отбор, ама аз се срамувах. Обаче сега проблема е, че не мога много да говоря. Както ви казах, трябва да съм концентриран. Но да, ако това видео ви изкефи, искате да има още гейминг видео, писам. Добре, това се сте. Игра не се стресна. Защото тук просто си концентриран и само, нали, очакваш шутка. Да, ако ви хареса видеото и искате да продължавам с гейминг видео и такива работи в канала ми, за да ме накарате да узнаеш, защото, нали, видяхме вече, че няма как с коментарите, просто може да оставите едно палче нагоре. Лесно е. И целта ни е 50 абоната, след което ще мога да стримвам.